само началника да държи. Празници, много здраве, щастие, късмет, берекет и както каза Коледара тая година колкото, до година два пъти по толкова. Амин! Браво! Девчета, горе има още един етаж. Да стана две. Момчета, щедър стопанин, горе има още един етаж. И ми го вземе. Благодаря ви да се здрави. Лекс, три. Нема, горе, нема етаж. Сока, марика, тото, по, не, сто, тото, как, господи.
majka tvoja, volka velika i visoka majka po Tupoljom. Yeah.